Едно, две, чуваш ли ме? Винаги аз съм гласа в твоята глава. Аз съм вятърът, който не спира за миг. Не съм стоик и мъдрец, утре дърза критик. Имам план от А до Я, сменям го в полет. Преди да се усетиш, вече съм на нова орбита. Не ме затваряй в рамка, аз съм самият преход. Скуката чувам само празен ехо от звук. Не съм енциклопедия, аз съм вечният търсач. Връзвам смисъла на възел, като опитен тъкач. Мисля на три нива, езикът ми е стихия. Иронията ми е танц, не е просто ирония. Знам всичко за всеки, но го казвам със стил. Преди да се усетиш, думи съм те пленил. Интуицията ми е мрежа от бързи връзки. Творчеството огън и цветни бръски. Ако искаш да ме стигнеш, покажи интерес. Аз не съм мишена, аз съм самият прогрес. Размишляй. Аз говоря, ние сме вятър в затворена стая. Два ума в едно тяло, искра и напрежение. Не сме двулични, ние сме отражение. Бързи като светкавица, остри като факт. Всеки спор с нас е интелектуален акт. 100 идеи в секунда, неуловими като дим. Днес е тук, утре вече творим нов режим. Духите танцуват, Сцената гори, признака не говори, той светове твори. Логика и разум, моят вътрешен компас. Хаос и искра, това е другият ми глас. Не споря за ево, Споря за самата идея. Ако мислиш бързо, ще летиш с мене, не след мене. виждам всяка страна на всяка монета. Ние сме преводачите на цялата планета. Хаоса е ред, който още не познаваш. Реда хаос, който бавно се предаваш. Ние сме изборът, ние сме промяната. Между мисълта и нейната реалност разстоянието го няма. два ума в едно тяло, огън и вдъхновение. Ние сме движение, ние сме прозрение. Бързи като мисъл, остри като глас. Светът се движи по-бързо, когато мисли като нас. 100 живота в един, 100 посоки в един път. Ние сме въпроса и едновременно отговорът. Чакам, мисълта ми пак избяга.